страхувате. От какво да се страхуваме? Ами ние виждаме, че от това, от което се страхуваме, той идва върху нас. Постигат ни страховете ни. Обедняваме. Раждаме деца, не може да им се нарадваме. Младите ни бягат, старите ни умират и оставаме тук едва ли не без надежда за бъдеще и без в някакво си отчаяние. Но ние не сме отчаяни. Ние не сме отчаяни. Ние не сме негативно настроени хора. Напротив, ние сме будни и ние искаме да поемем отговорност, защото няма на кого да се сърдим после. Нека да поемем тази инициатива, нека да протестираме. Нещата все още могат да бъдат обърнати в наша полза. Няма да се примириме с това, което ни налагат. Съдбата ни е в собствените ръце. Ние сме длъжни да протестираме заради бъдещето на децата ни. Няма да ни го простят бъдещите поколения. Всъщност аз искам да кажа, че ние искаме да помогнем. Ние гражданите искаме да помогнем на властта да си върши работата. Ние не сме тук само да ги критикуваме и само да викаме против тях. Ние искаме да им помагаме, защото те трябва да знаят, че когато ние изберем един човек и той ще гледа нашият интерес, ние сме зад него и зад гърба му и той нека да се оправдава с нас. Виж, народа ме притиска, аз трябва да свърша това. Но ние ще застанем против и ще протестираме, когато ни забравят, защото в момента ние сме забравени. И ние ще напомним за себе си, ние сме тук, ние сме живи, ние не се примиряваме, ние имаме дух. Ние ще се борим за бъдещето си и за бъдещето на децата си. Всеобщото мнение е, че местната власт като че ли има някакво бездействие, като че ли спи. А ние искаме отговор веднага да кажат какво им пречи. Кой им пречи? Защо не се работи? Или те може да ни говорят, да, ние работиме, ние вършиме работа. И сигурно има дневен ред. Там в общината сигурно правят нещо, решават някакви задачи. Но въпросът е техните проблеми. Това нашите проблеми ли са? Техните задачи, това нашите задачи ли са на гражданите? Какво решават там? Какво правят? Искаме да знаем. Омръзнали от тези предизборни програми. Сега идват пак избори. Омръзнали от предизборни акции. Ще закърпиме дупки преди изборите. Ами ние не искаме кръпки повече. Омръзнали от кръпки. Не остана здраво място. Даже омръзнало ли все някой да идва да ни оправя. Това, което ние искаме да се изработи стратегия за развитие на Видинския край. Искаме да има дългосрочни програми за развитието на града. Искаме да има и краткосрочни програми за развитието. Не може всеки да иде да мисли, че живота почва от него. Не искаме партийни програми, искаме програми и закони, които да гарантират изпълняването на тия програми. Господа управляващи, трябва да чуете народа си. Ние не сме ваши врагове, въпреки че като вземате властта се държите като такива. Ние сме ви избрали. Ние сме вашите избиратели. Искаме да ни се даде отчет. Искаме да ни чуете. Този модел до сега не работи. Налага се ние сега да излезем и да бъдем една извън парламентарна опозиция. Трябва да излезем, да се защитаваме интересите си. Чуйте ни. И намеренията ни са абсолютно искрени и чисти. Твърде сериозни са и аз ви моля да ги видите като такива. Не се опитвайте да принизите това, което правиме до някаква партийна организация или партия, още повече до някаква личност. Защото ще бъдете на страната на губещите. Слушайте се в протеста, в гласа на народа си. Ние сме народа, от който проистича цялата власт и в името на народа е тази власт.
Народа го е казал. Гласът на народа е глас Божий. И аз с това искам и да завърша. И нека Господ да благослови Видин и чадата му. Това е, което искам да кажа. Да. В връзка с тези разговори, които водим с вас, където споделяме нашите цели и намерения, искам да подчертая, че на нас не е ясно, че вие не сте собствениците в повечето си случаи на медиите, които представляват, сте техни служители. На нас не е ясно, че вие също имате своята гражданска позиция, която не ви се дава правото да пишете това, което мислите. Убедени сме, че няма разлика между нашето и вашето мислене. Но ви умоляваме по някакъв начин да направите всичко възможно, дето от себе си да бъде отразено това, което искаме. Искаме да се спекулира, че някоя партия е застанала с финансов ресурс зад нас. Не искаме да се обърнем, искаме към всички политици да се обърнем, да ги стреснем, че преди всичко са граждани и след това са представители на определена партия. И това е молбата ни, затова сме се събрали. Да си кажем ясно какво искаме и да ви отговорим на въпросите. Давам думата на Митко Николов, който е също един от активните хора. Искам да му благодаря с примера, който дава, с поведението си, с качествата, които притежава и образец на гражданин на град Видин. Още веднъж му благодаря. Аз първо искам да започна с това, което и преждеговорившите говориха. Искам да подчертая гражданското начало на това нещо. Че моята мотивация да дойда на държавата. Моята мотивация да бъда тук е точно това. Аз като гражданин, роден в град Видин, обичам си града и не мога да си така, не мога да се успокоя за това, че имаме река, и то е една от важните реки в Европа. На 3 граници сме в нашия регион и нищо не се случва. В смисъл, винаги съм се чудил защо корабите подминават по някакъв начин нашето пристанище, да не говорим, че въобще не знам как функционира това пристанище. Искам да... Точно това искаме да се случи, да има повече работна ръка, да има повече хора останали в града, за да не се случват сегашните последното преброяване на града, сигурно ще бъдем и под 40 000, не знам колко е останало града, още няма официално питане. Това число слагаме и хората с увреждане, защото за съжаление те са трудно подвижни, нито могат да се качат на остарялата инфраструктура и да отидат в София, нито могат с колите си да отидат по-далече от Монтана, защото до там сигурно се чупат колите и си остават там, защото често пъто и знам какви са пътищата на там. Затова искам да, как да го кажа по по-мекия начин. Хората с увреждания, за съжаление, са най-изолираните от това общество, защото не стигат всичките проблеми, но се струпват и достъпност, образование, социални услуги и така нататък. Въпреки всичко това, аз не мога да стана пред вас и да кажа, че съм представител на всички хора с увреждания. Защото, ако се върнем на това, което казах в началото, това е гражданска инициатива и всеки един има собствена глава на раменете си и може сам да взима решения какво и как да го направи. Затова ще приключа само с призива: търсете повече журналисти, търсете повече мнението на отделния гражданин, а не на организациите, за да може да чуете това какво вълнува хората в
нашия регион. Благодаря. Дам думата на Владимир Савов да сподели той своите възгледи. Аз ще се обърна към колегите с уважението към тях. Аз съм тук между двете маси, защото професионалният дълг на всеки журналист е да бъде коректив на властта. Това движение, което е чисто гражданско движение, точно със същите цели. Да бъде коректив на властта, която е довела до много лоши резултати за нашия град. Така че за мен това, което професионално съм правил, ще го правя и сега. Още повече, че всички ние тук сме граждани на един старопрестолен дин, на един велик град и е безкрайно мъчно да виждаме как определени хора, незаинтересовани от града, само от лични сметки и интереси, го съсипват. Но аз също, както колегите, ще ви кажа, че нашето движение в никакъв случай няма да позволи да бъде яхнато от леви, десни и каквито и да са други партии и организации, защото то е просто движение на граждани, които искат своя град за себе си. Партийността и интересите не са наши интереси, защото всички ние сме се родили първо видими, а след това някои са ставали членове на една партия, на друга, преминават с някои от една, втора, трета, четвърта партия. Не, нас това не ни интересува. Нас ни интересува нашия град и ако говорим за партия, нашата партия е Видин. Преди да ви дам думата, ще ви покажа, че съгласно закона за събирането и масовите мероприятия, като сдружение от граждани сме си свършили нашата организационна работа и сме подали уведомително писмо към общината, заведено с изходящ номер, към окръжна дирекция на полицията, също заведено с изходящ номер. Така че това, което се иска от нас във връзка с организирането на гражданския протест, спрямо органите на реда и спрямо местната администрация, нашата работа сме си завършили. Освен това, сме подготвили агитационни материали, в които искаме да известиме видинското гражданство и ваша ви моля да дадете повече гласност за нашите намерения и да ни помогнете да обясним на целия град нашите цели и намерения. Да спрат всякакви спекулации.